Това е отново един наш проект, който е изключително интересен поне за нас. Той е, смея да кажа, доста иновативен. Сега ще се радвам накратко да ви запозная всъщност какво е новото при него. В последната една година всичкито слушахме и чувахме доста за групово пазаруване. Доста подобни сайтове възникнаха. Да не кажем, че те бяха изключително атрактивни участници като цяло в онлайн пазара и така нататък. Това, което ние от няколко години, реално наистина от няколко години работим, е сайт, който реално да може да осъществи идеята за групово финансиране. Почти за всеки един предприемач в началото най-вероятно му е възниквала идеята да успее да акумулира инвеститори или да ги привлече, за да може да развие бизнеса си. И повечето от хората знаят, че това е един относително труден процес, да не говорим в България, може би е още по-труден от навсякъде. Този уебсайт е основно акцентиран към Англия. Знаем, че там хората са малко по-предприемчиви в различни направления или поне имат желанието да инвестират по различен начин. Груповото финансиране като подход всъщност е един изключително масов подход. Всеки един от нас, така както стоим тук и се намираме, може да инвестира няколко лева практически в проект, който за него намира някаква стойност. Този проект може да му донесе обратно наличие на определен брой акции или просто удовлетворението, че той е финансирал нещо хубаво, нещо прекрасно. Аз имах един мой проект, който беше финансиран, но това не е интересно за текущата реализация. Този подход всъщност променя доста неща в света. Това е една голяма световна тенденция и този конкретен уебсайт и проект CrowdCube намери едно наистина интересно отразяване в английските медии. Те намериха наистина като цяло бизнес модел, който имаше доста легална работа, за да бъде, т.е. юридическа работа, за да бъде наистина легализиран от финансовата комисия в Англия като начин за инвестиране и реално придобиване на дялови от дружества. В крайна сметка намери съществен отзвук и имаше няколко интересни, да не кажа много позитивни статии за самия проект. Проектът сам по себе си е организиран по много достъпен начин, много лесен. В общи линии имаме две възможности: да инвестираме в даден бизнес или проект, или съответно да създадем наш проект, който търси инвеститори в него. Възможността да направим едно от двете ни позволява също, в случай, че сме инвеститори, да се запознаем с текущите активни проекти, да вложим някаква малка или съществена сума в тях, като естествено се запознаем с всички детайли на проекта, което всъщност е работата на предприемача, човека, който публикува проект на този сайт, да представи по един интригуващ и наистина стойностен начин своя проект, което да му позволи наистина цялата аудитория, която посещава сайта или се интересува от този достъпен начин за инвестиране, да се запознае с детайлите и да предприеме нещо в тази насока. Естествено, представени са и детайлите относно таргета, т.е. целта, каква е сумата, която се набира за проекта, каква част от нея обратно ще се върне под формата на дялове в тези инвеститори и какъв е прогресът по проекта. След това всеки един апдейт информацията, която предприемача създава, т.е. човека, който създава проекта, бива обновявана. Всички инвеститори научават за апдейтите относно това. Понякога възникват такива. Оттам нататък всичко е доста лесно. PayPal и кредитна карта и всеки може да инвестира няколко паунда, няколко лева или нещо от този род в проект, който е интересен. И не е задължително да бъде някакво съществено или сериозно бизнес начинание. Може да бъде просто желание да подпомогнем някоя стартираща музикална банда или пък нещо по-съществено, естествено. Ще се радвам да отговоря на въпроси, ако са възникнали във вас относно това. Предполагам, че темата би била интересна за доста от вас. Виждам доста предприемачи тук или поне хора, които се интересуват от тези неща. Благодаря.